Днес ще си направим една много бърза и лесна пица с овесен блат. Започвам с блата. Слагам 2 яйца, около 4-5 супени лъжици овесени ядки, 2 супени лъжици кисело мляко и малко сода. Всичко това разбъркваме добре, докато се получи смес като за блат. Ако искате, тук може да добавите и малко сирене, както в моя случай, или кашкавал. Самата смес става още по-вкусна. Изсипвам сместа и я разтивам в тава и слагам да се пече на 180 градуса за около 10 на минути. След това идва най-хубавата част – гарнирането. Аз сега я правя с каквото имам под ръка. Кашкавал, луканков салам, но вие може да сложите каквото обичате. И това е бърза, лесна и много вкусна домашна пица, която става за минути.